Милче Георгиевски, Георгиев. Najbolji gol po vodstvu na ovoj napravak posljednje toku Georgijev. Mилче Георгиев. Imаше няколко сезони напад от Йолче, играше за екипата от Труя. Екипата на акумулатори от водещи. Без на акумулатори от водещи. домашната екипа на ВК Делчево водство. Dobro što se smirje tenzije, i po nadoprovanje 20 metri.